Какво признание направи will.i.am? Кой ще режисира Лигата на справедливостта и какво да очакваме от новата игра Infinite Crisis? Здравейте, аз съм Виктор, любимата ми песен е Грозна си като салата, а вие сте с 90 секунди. will.i.am призна, че ползва без разрешение бит от песента Rebound на Марти и Мадзо. Той вкара мелодията в собствената си песен Let's Go от най-новия си албум. Това породи гневна реакция от меломаните и до момента видеото в YouTube е събрало цели 30 000 палци надолу. Не е било нарочно. Нещо се случи и нещата с правата се объркаха, споделя певецът. Непрекъснато се говори за следващия проект на Warner Bros. И DC, Лигата на справедливостта. Ако Човек от стомана се справи добре, това най-вероятно ще отвори път и за единствената очаквана конкуренция за отмъстителите на Марвел. Първи в списъка с идеалните кандидати е режисьора на Човек от стомана Зак Снайдер. Много е вероятно той да приеме, тъй като работата му с компанията продължава вече доста години. Представете си League of Legends с Батман и Супермен. DC са наели MMO ветераните Turbine с задачата да пресъздадат сблъсъка на популярни техни герои и злодеи в новата игра Infinite Crisis. От студиото обещават редовно да допълват вселената на играта с нови герои, но в началото проектът ще стартира с 12 популярни DC образа. Заглавието ще излезе тази година, макар конкретна дата да не е обявена. Вие бяхте с 90 секунди. На здраве!